Are? Are ce poți muci și tu și știi primire? Noi de mii, da, să te stimăm. Să te stimăm, să te stimăm, să te stimăm, să te stimăm. Da, da, ma, te nimi să zadane, eu știu. Sedim li se lea kosa, čovjek? Ne, slab ще rade ne ono. Sedim se lea pari li se? Sad, gdje će u galavi? Kosa, ne se li pari? Ne sam vjesnici. Ma ti mi zimaš najhovoj, najhovoj čip mi zimaš, čovjek. Se li se lea ti dam, ako iskaš, čovjek? Se lea mi dam. I mi kak? Se li se lea, dam i še zima i červeni i červeni i limonovići. Йо, майката, човек, ти направо... Човека ще ми докара храна за тях. Ти чухте да ловиш и взема. Да, ама човека ще ми докара храна. Аз кой ще правя сега, Йо? Кой ще правиш? Пусти широкия мъжки, там се става жарска черната с въртелата. Кой ли пък с тикирката го направи? Да му ги дам, така ли? Той няма ли да разбере този човек? Не, не си да разбере. Няма да разбере, който си няма. Той човека само... Този дето е в гробищата, нали го знаеш? Много, я не си да разбере. Той ли? Да, бе, да, ама... Ко да, ама? Дай, че уни... Много малко е, Йовчо! Никак малко е, дай, мамо! Стои... 30 лева... Да, бе, да, разбирам, ама... За тези гълъби са малко, бе, батко! Как ще са малко, дай, мамо? Дай, като споменавам, утрите и дойде при мене, бе!